днес винаги ще снимаме на някоя игра клипа и получим на Clash Royale. Тъй като миналия клип не се получи много добре, този път ще се опитаме да се изявим по-добре. Макар че много зацепва, това е много гадно. Това е тъбък, който не трябва да се случва. Но ето че и едва ми зарежда. това зарежда за играта. И после как нямало да бъде бързо. Ами като забивам. На моят телефон беше по-хубаво. Lenovo. Не дай бившия Lenovo A6. Бившия ми. Но още. Тя има iPhone 6. Никой iPhone 6 не нямам. Ленов си имам. Аз скайки палци да не бъгне. Ами не ми е проблем. На този да ти играеш ми е проблем, че много зацикля. Да просто му помагам. О, маля. Той чрез 6 лева, 6 лева. Бъгна. Пека. Зацикляща пека. Дето няма да я би, знаеш ли що? Защото супер много зациклят тъпото чудо. Салко, арве. Знаеш ли що няма да бием ПК, тя ще не би нас? Защото телефонът го няма. О, мали, за първи път да бием ПК, арве! Голяма пека изгоря. Много гадно зациклява и до сума суперки. Адски много. И на двете кули набихме някакъв демидж. Та дори и едната умре вече. Тя и другата е на умиране. Ето. След малко и играта ни чудно отбъквам да е на умиране. Аре. Набити кулата, аре. Yes. Тъй. За сега победа. 2 на 1. Ще пуснем една въздушна, ама ще пуснем голям ПК. Колко се прави? Ще пусна въздушната, пък дойдето стигне живота ни. Къде ми джоб? Къде съм преди? Инферно драма. Инферно Тауър. Вещи са. Спирам гоблини. Принци и барберени. Да се погрижим от защита. Това е най-важното сега. Барберени срещу барберени. Гледайте каква директна атака сега. Имаме пека. Каква пека, бе? Те имат пека. Хайде! Аре, езе! Трябва много го взихме. Дами и господа. Дами и господа. Трябва много успяхме да го взимем. И тъйде. Това ще бъде днес от нашото видео и смятам, че ще ви е харесало това, което сме ви помогнали. Ако някой се затруднявате, ако му е харесало, те да покажа дека, след какви карти има, дето не ги използваме. В коментарите може да напишете в коментарите кои карти може да сложим от тези. Път този дек сега, който имам, не е за цена и добре играем с него. Иска дигнахме 4-та арена и това от една седмица играем 4-та арена. И това ще бъде днес, дами и господа. Дами и господа, от нас това ще бъде. И не забравяйте да се абонирате и да харесате клиповете и до скоро виждане. Довиждане.